как успявате, се питам честно, в този свят да бъдете жени, забързани от хаоса на времето, разкъсани между реалност и мечти. Но как успявате обаче честно, след дългия и труден ден, усмивка на лицето ви да грейне, че да зарадвате и даже мен. Но може би така решил е Господ, в ръцете си държите моята съдба и вечният въпрос за хиляди поети: какво е скрито в думата жена? А как успявате, излишно е да питам, в този свят да бъдете жени, забързани от хаоса на времето, разкъсани между реалност и мечти. Но може би така решил е Господ, в ръцете си държите моята съдба и вечният въпрос за хиляди поети: какво е скрито в думата жена? Но може би така решил е Господ, в ръцете си държите моята съдба и вечният въпрос за хиляди поети: какво е скрито в думата жена? Какво е скрито в думата жена?